Алтернативна форма на живота. Ето тук в графа, яре. Аз съм на пари сяме, путка. Ми какво друго е? Послужи някакво нещо такова отгоре. Е, бат, малки си. Малонез. Направи едно цветен чуче. Това е моето ядър. Да го е хванам. Това Киро и на кусите няма да го фърля. Вижте как е. Аз ще умра от глад. Виждате ли? Киро, аз ми малко милонез от тук. Що не искаш да едеш? Вижте, ще ям, обаче чакам, той ми сложи нещо. Е, по таране. Абе, ето малко сега ме държи. Е, тетко. Два хляба и въздух по старата. Тип сандвич. Ай, стри. Ай, тук има ли кока кола, бе? Не е облизваш, казах и стрия. Има хляба и въздух по старата. Ама, не пили хляб, не два хляба, бе. И не трети по средата, а не въздух. Киро, я познай телефона, съм удивили. И пак е заредна отдела, ти кажа, аз ще им се викам, те са. Бре, как тя мога? Вътре в пещерата имам пати, бе. Да, не го е има. Той е звън земен телефон. Киро, само да има небе и лови. Я предлагам, че да се спеша. Да го гласувам. Не, да, не, да, на първо четър. И аз дигам ръка. И те ти подоставя. Чакайте. Е, това вече не измислихме пряко, скоро чакава. Не бай се. Не бе, не са проиграйте с момчето бе. То чува шум бе. Чува шум бе в главата си. Има дупка в мозъка. Тяха ядени, това с моето ще трябва да се го взема. Ще отварна конверта с бата взема. Новия лав. Чакава. Отваря консервата с базари. Киро, колеж, вече си още чакалите, яди ти един резота при мен, че нещо остави тук.